четири човека ми написаха името на съвета. Какво според мен ги накара е абсурдната ситуация, която се получи между мен и Ели и Крум. Но тогава ще не можеш да ми питаш? Ама че само не да ми кажеш? Аз така те гледам как ти говориш, тях и мълчиш и не казваш нищо. Аз си към и... Ба, тя ме подсяка, сериозно ли бе, човек? Че са... Това си помислих аз, разбираш ли ме? Не, на този етап не бях взела никакво решение. Ама аз не го знаех. Аз решението го взех сутринта, когато Крум дойде. Ама то това случи сутринта. Сутринта се случи, аз просто останах с самия Сърмина и викам, какво става, викам, за мен ще го слушаш, нали? И тя вика, не, нали, както не явам на тебе, явно, че казвам. На мен не казвам решила. Да, не знам, аз не съм решила. Да, на мен това ми каза и тя, аз не съм решила и аз викам, ето, не искам да ми кажеш, защото вече е решила, защото Любомира от тебе, ето и е решила, няма ми каже, за теб ще го слушам. Геновева, отначало я харесах. Разбираме се. Но това, което ми направи впечатление вчера, е, че изведнъж почнаха едни такива прекрътки, една такава близост с мен, която предните два дни нямаше. Аз не се чувствам предадена от Геновева, аз просто мисля, че тя постъпи малко глупаво. Но в никакъв случай не става дума за предателство. Ние сме тук от три дена. Мисля, че всеки трябва да гласува за някой. Хората са избрали да гласуват за мен или за нея. Това е напълно окей, но не мисля, че става дума за предателство, не.